Добре, заговорихме се за образование, за театър, за Маркиз дьо Сад и аз сега правя преход отново към изкуство, тъй като следващата ни гостенка чрез видео, Цвети Радойчева, е певица. Мартина Геннадиева се среща с нея, по доста теми разговарят. Една е доста любопитна според мен от темите, как да изхвърлим ненужните хора от своя живот. Не нужен. Гледай, говоря си с Цвети Радойчева. Здравей. Цвети, знам, че имаш да ми разкажеш много интересни неща за новото ти видео и една много хубава кауза. Най-новото ми парче се казва Изчезни. Видеото е съвсем приясно и е обвързано с една специална кауза. Тя се казва Не на насилието над жени. Всяка трета жена всъщност е обект на домашно насилие в страната ни изобщо и това е всъщност не личен, не домашен проблем. Това е обществен проблем. Мисля, че жените трябва да бъдат много по-решителни. Това е моето послание, което искам да изпратя към тях. Не съм била обект на домашно насилие, но много близка моя приятелка, непосредствено когато създадах песента, някъде година преди това, преживя много тежък такъв домашен физически тормоз. Аз бях до нея, разговарях с нея и това ми даде възможността да се сблъскам от пръв поглед с този проблем. Някъде година след това написах музиката на песента Изчезни. Кои хора трябва да изчезнат от живота ни? Трябва да изчезнат лицемерните хора. Тези хора, които подло, задгръбно, по някакъв начин ни ощетяват. Така че казвам именно тези хора изчезни. Имала съм много такива в живота си и някакси се умях да ги игнорирам и от тук нататък живота ми стана много по-успешен и щастлив. А кой е правилният начин, по който трябва партньорът ни да се отнася с нас? Силата на мъжа е именно в това да подкрепя жената, да я усеща, да някакси да се грижи за нейната емоционалност и душевност. Аз имам такъв човек и мога да кажа, че съм щастлива в личен план. Че вече 9 години сме заедно и аз не си правя сутрин кафе. Ето, да вметнем, защото сме на кафе, той ми прави кафето всяка сутрин. Фреша също. Някакси сме запазили и доверие, и взаимоотношения. Забелязвам, че през зимата хората избягват да носят бели дрехи, защото шансът да останат бели до края на деня е наистина минимален. Ти обличаш ли се в светли цветове по това време? Обичам белите цветове, но може би повече през хубавото време. Зимното време ме предразполага в по-топлите тъмни цветове да се обличам, но въпроси на настроение всичко.